Какво ако ви кажа, че можете да имате ограда, която не само защитава, но и променя начина, по който гледате на вашия дом? Штора Smart не просто ограда, а интелигентно решение за стил и сигурност. Нашите ламели са с дебелина 1 мм, 2 пъти по-дебели в сравнение с повечето на пазара, които предлагат само 0,5 мм на същата цена. Това осигурява изключителна здравина и дълготрайност. Лазерно изрязаните колони с профил 60 на 60 мм не само осигуряват допълнителна стабилност, но и предават модерен, елегантен вид на вашия двор. Това е иновацията, която прави штора Smart наистина смарт. Монтажът е иновативен, лесен и бърз. Ламелите се поставят лесно, без нужда от винтове или допълнителни инструменти. Точно това прави штората Smart толкова удобно. В цената е включено всичко необходимо, крепежи и други важни консумативи. Няма скрити разходи, всичко е включено с ДДС. Штора Smart е изработена по поръчка, с персонализирани размери и цветове, за да пасне на всеки двор и проект. И най-важното е, че нашия екип доставя и проектира в цяла България. Цена, която напълно оправдава качеството. Започва от 138 лева на квадратен метър с включено ДДС. Штора Smart – защита, стил и иновации, които надминават всякакви очаквания. Свържете се с нас и нека превърнем вашите идеи в реалност.